Здравейте, аз съм Шарлхекси, както виждате днес играме Star Wars и ще играем малко мултиплеер. Ще избера The Hunt, понеже това ми се играе. Да започваме, както виждате, ето тези хора в момента ми излизат, не знам дали имат играта. Би трябвало да имат, що ми излиза тук. Но който иска да играе с мен на Star Wars може да прати покана в Origin, ще приемам абсолютно всеки. Да, знам, че от много време не бях приемал, днес така приех, понеже не бях влизал в Origin от много време, освен всеки понеделник в FIFA-та. Знам, че наскоро не съм качвал и на FIFA, на Ultimate Team, на Pro клуба, но много съжалявам за това. Какво да направя? Днес приех някъде към 35 човека, това са всичките, които са ми изпратили покана. Който иска, нали, може да играе. Аз преди пратих покана, но никой не ми прие, което значи, че ще започна сам. Това го стигам за втори път, понеже първия път даде някакъв connection проблем. Нямам идея какво се е случило, нали? Защото интернета нещо ми бъгва. Така, слагаме гранатка тук, другия мерит, не, то няма значение къде. Така. Оръжие, кое от двете? Аз мога да си закупя, имам достатъчно. Моето е това. Това разполага с повече, всъщност рейнджа ми е по-важен, тъй че аз обичам повече рейнджа. Така. Сега какво да направим? Get started и да започваме. Hero Hunt. Така, skip. Старт. И чакайте ме, брота. Ман, тая база е епик. Така ще бъде малко трудно. Знаете, не съм играл в Star Wars от много време. Съжалявам за което. Някакъв пауър ми се налокнал. Те са някъде тука. Да хвърлим една бомба. Да, тука са. Мали, започна битката. Return to combat, what? О, боже! Какво беше това, бе? Не, с това си продължавам. Ама, къв беше това? Само направи бум и нещо и... О, маля. Това не може да се щупи. Ние не знаме какво прави май нашия отбор. Добре, сега, какво направихме? Изгубихме ли се? Мале, къпън. Ужас. Не знаме какво става. What? Това е тази жена, бе? Хора, тук има някакви overpowerни зомове, дето не може да ги убиеме. Ние сме като най-големите ретарди, разхождаме се, стреляме си. Тия само one shot и айде рип. Добре, там пише нещо 45. Тук ако прави, ако там стреля. 4-0 е резултата. Абей! Добре! Аз се целя, тя не умира! Какво е това? Един човек им кери играта. Той е един човек това. Абе, то това... What? Това е принцеса! О, мале, не знах, че принцесите са били толкова силни, бе! What? Да, и сега ще убия тази принцеса, да си знае тя. Чакайте, тръгнах в грешна посока. Точно като е принцеса, трябва да не сме да направи нищо, тя тук ще ми ни меля, ще ни прави на кайма. Next hero. Браво. Сега пък Skywalker трябва да убиваме. Добре, да го хънтнеме, чакай сега. Това е Hero Hunt, да. Аз забравих. Ама не знаех, че такова трябва да правим сега. Къде си? Скай. Някъде, а тук май трябва да бъде. Тия моите... Мали... Ето на тук се чува нещо. Само че къде е? Къде си бе човек? На там. То това червеното май трябва да се види.
И аз си нямам идея какво правям. Чакай ме! Ето го! Fuck that shit! И представете си аз да го убия, мале, Скайуокър! Чук, чук, чук! Ау, направо ни направи на кайма. Не, Next Hero сега ще стане. Добре, явно Скайуокър е умрял. Аз съм направил някакви си мижави 50 скор. Леле! Убих принцеса Даяна! Или там както не! Даяна пък аз! Каква беше тая? Аз съм Скайуокър! Oh, come here, bitches! Come here, bitches! Ха-ха-ха-ха! Тук ще ви хвана на тясно. Айде бе! Рип! О боже! О боже! Само че ще умра. Ау! Кръка ми! Тъжна история! Загивам! Не! Абе, бро, ти пиян ли си? Ти пиян ли си? Той май не знае, че... Добре, издигнах се. На второ място. Направо ги изкъртих с Скайуокъра. Да. Той е само бум-бум-бум с пистолет, че аз са ду-ду-ду-ду-ду и нищо. А той... И айде, рип вече. Не му давайте да трупа точки на тоя. Убийте го по най-бързия начин. И с тия дронове тук, където минават, бе. Вау. Всички, ръш. Той някъде тука. Къде си, бе? А, умря. Ей! Принцеса, добре. Искам и аз пак да съм Скай. Той май е най-оверпауърнат. Къде е тази принцеса? Някъде тук трябва да бъде. Проблемът е, че няма виждам. Аха. Не, в никакъв случай не натам. Защо се подведох? Принцесо! Леле! Ай, 38. Добре. Не може да умре тази, бе. Бързо. Хванете я. Тия по-бавно не мога да тичат обаче. Мисля някакви тъпи клонинги, дето нищо не мога да направят. Само стрелят някакви пистолетчета. Тая сега ще рипни в мен. Осъзнай го. Не! Няма да умре от мен, някой друг ще убие! Булшит, умря! Изписа, че аз съм я убил. Рип, принцесо! Аз съм отново Скайуокър.
сега ще ви направя на кайма. Не! Търът дестрой, добре. 69. Оу! Късметинското число. Умри! 67. Умри! Не! О! Това гръмна много опасно. Опа. Те оттам обаче могат да дойдат. Скайуокъра непобедим. Къде сте? Остатъка трябва да дойде, нали? Дясно. Умри! Колко съм подал сама! Кой е на първо място? Аз съм с 20 кила. Добре, не съм на първо обаче. Той на първо е с много повече. И какво е това? Аре бе, ретард! Ох! What the fuck? Rip! An underworld informant has revealed that the smuggler Solo is near your Добре. position. Not let him escape. Няма. Колко време ще продължи това хънче, бе? Нямаме никаква идея. Играме до последно. Така сега оня пич трябва да го щупиме. Аз имам късмет, че ми се падна Скайуокъра точно. Направо машина. Браво, че от началото не знае как си играе, че тия нямаха да имат шанс. Аз съм го играл вече дено. Одно време не бях играл и съм забрал. За съжаление. Иначе щяра съм спокойно с поне 40-50 кила. Той е вече умрял. Той може да го отпишете. Айде! Отново дефит, айде, бро. Ами аз ги избих половината такива, бе. Половината хиро. Аз съм сега принцесата. Добре, тая принцеса хич не мога да я играя. О, боже! Така, сега си нямам идея какво правят магиите. Айде бе! О боже, аз ще умра! Не, рип принцеса! Тя е много тъп герой за мен. Направих няколко кила само. Добре, Скайуокър е сега. Но стана много. Аз съм направил 29 кила. Достатъчно се според мен. Леле боже, Скайуокъра! Аз не съм убих. Той знае как да играе, защото отблъска ударите ми. Ретард! Еми ще завърша на втора позиция. Но това ме удовлетворява максимално. Все пак аз даже не очаквах, че ще взема и някаква позиция. Как тия се дупча тука. О боже, изкарам и ангелите, бе. Той е на моя спот се крия. Моя спот ще използва са. Айде де!
Ама айде, трябва повече хора да му влизаме. Аз чуря дали да не си сменя оръжието. Той е с 7 кила, добре, май няма шанс да ни настигне. Просто трябва да сме пълните ретарди, за да умрем. Аз не съм си включил почти нищо, ранка ми е едва 4-ти, пълен булшит съм, някой ми пише по Steam, прекрасно. Сега ме канат за Dota, 100% съм сигурен, няма какво дълго да обяснявам. И Скайуокъра умря. Ей, тая женичка направо ни унищожава. Добре, само че къде? О! Животно такова. Хан Соло е. Добре, и той е с малко, той няма шанс да ни настигне. 15 секунди, но не знам за какво. До края на картата. Или... до рунда ли, откъде да знам. О боже, там изкарам гилите. Ама епик. Хан! Вземи тая бомба, брат! Дефит. Еми да, мисля, че аз се завърших на втората позиция. Като за първи път от месец, може би, ако не и повече, е доста добре, според мен. Та... Няма значение. Хората, това ще бъде всичко този скрит. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал. Здравейте всеки ден. Боричак с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!